Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес отново ще ви покажа няколко идеи за това какво можете да направите с старите си дрехи. Тъй като видях, че идеята много ви хареса и на мен също много ми хареса, започнах да правя още неща. И мисля, че този път се получиха даже още по-готини от предишния, който не е гледал предишното видео, може да го гледа ето тук. И също така, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Също така, искам да ви кажа, че този път дрехите според мен се получиха малко-малко по-вечерен стил, поне някой от тях, летен и вечерен стил. Надявам се да ви харесат. Също така, има и няколко аксесуара, които направих, тъй като попаднах в един магазин, в който се продават такива неща за разни бижутерии, които можете да си направите сами. И реших да си направя няколко обици, така че продължавайте да гледате. Първото нещо, което направих, беше един бял потник, който имам сигурно вече от 2-3 години насам. Той ми е от Бershka, от една лятна колекция. Чист бял потник и има един малък надпис в средата. Реших да го преобразя малко и да му сложа една блестяща лента. Не знам как се нарича точно, но ще я видите, виждате я в момента по-точно. И мисля, че се получи наистина доста вечерен, летен стил, който можете да носите на морето. Надявам се, че тази година ще стигнем до морето. И се получи наистина доста готино и много ми харесва. Много се промени този потник, наистина уникално стана. Малко беше трудоемко да правя тези дупчици и да вкарвам тази нишка, тъй като тя е леко грапава. Но все пак се получи и много се радвам. Буквално не ви трябва абсолютно нищо. Можете да използвате даже някакви стари обици, за да направите тези, които направих аз. Просто използвах една по-голяма безопасна игла, закачих я на едно рингче и сложих кукичката, която се използва за обици. Нищо сложно. Също така, от този магазин, за който ви казах, реших да си взема и няколко
чифта от обиси халкички, които по-точно се водят като основа, за да направите нещо по, нали, интересно от тях. Реших да си взема такива и най-лесното, което можах да измисля, е просто да закича няколко... Да нанижа няколко маниста и станаха толкова, толкова готини. Това вече ще са любимите ми обици за лятото. Просто особено с големите топченца, обожавам ги. Беше един потник, който отново идеята ми дойде съвсем спонтанно, тъй като съм виждала много момичета в Инстаграм, които носят потниците си, т.е. банданите си като потници, и тази идея много ми хареса. Вместо да си връзвам потника, аз реших да закрепа една веришка. Отново стана доста готино, сложих му закопчалка отзад и в този момент разбрах, че камерата ми се изключила. Без аз да разбера, просто батерията ѝ е паднала, тъй като снимах цял ден. И съжалявам, ще ви видите кадрите, изобщо не е трудно и става за 2 секунди. Трябва ви безопасна игла, някаква веришка и закопчалка, или ако веришката ви е без закопчалка, някакъв като ластик, може да го слагате просто през главата си. Сгъвате началото на банданата, правите на две, сгъвате началото и отдолу си я връзвате. Вижте кадрите как изглежда, на мен лично много ми харесва. Този отворен гръб просто е уникално. И се надявам и на вас да ви харесва. Ако сте решили да повторите някои от идеите, споделете в Инстаграм и ме отбелязвайте. Благодаря ви за голямата активност, която направихте миналия път, след това видео, както и след рум декорът ми. Наистина започнахте да ми изпращате супер много неща, за което много ви благодаря и се надявам да продължаваме така. Следващата идея е отново малко зимен вариант, но може да се казва и пролетен, тъй като е худи. Идеята я видях честно, видях я в TikTok и много се заинтересуваха тази идея, тъй като аз наистина обожавам да има някакъв принт на тениска, на свитчер и на всичко останало. Просто обожавам да има някакъв готин принт. И когато видях тази идея, реших да я пробвам, естествено. Тъй като аз нямам цветен принтер, имам само черно-бяло, реших да изпринтя черно-бяла снимка, даже стана още по-интересно. И единственото нещо, което ви трябва, е стара блуза или пуловер. По-добре да бъде помощна, защото ще се залепи по-добре. Нещото, което ще изпринтите, картинка, надпис, каквото решите, и фолио, което се използва като... Мисля, че се получи много хубаво. Принадлежност фолио, с което покриваме, например, нещо, което трябва да сложим в хладилника, за да не е мухляса или нещо такова. Мисля, че за това се използва това фолио. Аз буквално използвам такива фолия само и само, за да правя някакви крафт неща. И точно в този случай ми потрябва това фолио. Мисля, че се получи доста готино худи. На снимката ми е Мерлин Монро, която много харесвам. И наистина стана, особено с този зелен цвят, стана уникално. Това худи си го взех от H&M лятото, само че от H&M в Испания. И реших малко да го променя. Стана доста готино според мен, много ми харесва. Oh, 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 oh
първата идея, която направих и я правих толкова дълго време, че не знам, гърба ми се схвана, защото буквално през цялото време седях ето така и я правих. Наистина е малко пипкаво, според мен ще ви се получи, но ви трябва много търпение, тъй като аз го правих от 2 часа след обяд до 8 часа вечерта. Не съм се бавила нали, нещо да съм се туткала или нещо друго, просто наистина е доста пипкава работа. Също така изчаках дънките да се изперат с белина и това също отне малко време. Да ви кажа, че направих едни страхотни дънки, които не съм виждала досега по магазините и където и да е било. Моите дънки лично са от Zara и са, чакайте сега ще ви кажа, Zara Denim by Terfla. И по принцип изглеждаха ето така, синички, и средната част я изсветлих, сложих капси и отново рингчета. Хора, тези дънки ги обожавам. Наистина, това са най-красивите дънки, които и най-атрактивните дънки, които съм правила и които въобще съм виждала като цяло. Наистина, вече са любимите ми дънки. Мислих малко да ги украся с бои, но реших да ги оставя такива, за да могат да изглеждат малко по-вечерни, също така да могат да се носят стокчета, може би и с кецове. С всичко могат да се съчетаят, са просто уникални и обожавам ги. Да. Правят се доста лесно, но се изисква доста време. Нещо, което ще ви трябва основно в тези дънки, са капси. Капси, с които се закачват банери и разни обяви по улиците. Можете да ги намерите в строителни магазини, но тъй като в момента не работят или ако работят, аз бях в практикер и там имаше само златни капси. Не ми харесаха, аз исках да са сребърни. Затова провичках в интернет и намерих. Малко са скъпи, но не са... Thank you.
приятели, това беше всичко от мен. Надявам се това видео да ви е харесало. Абонирайте се за каналът ми и също така посетете палците нагоре. Също така искам много да ви благодаря за 20 000, които направихме буквално преди няколко дни. Наистина съм много щастлива и ви обичам страшно много. Благодаря ви за цялата подкрепа, която ми давате. Наистина съм ви много благодарна. Също така последвайте инстаграмът ми и се абонирайте за каналът ми, за да може скоро да направим 30 000. Това беше от мен. Надявам се това видео да ви харесало и ще се видим скоро. Чао, чао!